Аз започнах да пиша, когато станах родител. Мен ми трябваше нещо отвътре, което да ме накара да седне и да пиша. Оставането на баща при мен явно отключи необходимостта да споделя с хората какво ми се случва като баща. Аз не съм започнал да пиша книга, започнах да пиша в социална медия, да споделям постове, които бяха свързани изключително и само с темата за бащинството и за родителството. Книгата дойде на един така по-късен етап вече, може би една година след това, като никога през моята глава не е минавала идеята, че аз ще пиша книги, че някой пък ще издаде моя книга и на последно място, че някой пък ще я купи тая книга да я прочете какво написал Калоян вътре за това, че бил баща. Хората започнаха да споделят, че те, четейки нещата, които аз написвам, се успокояват, защото виждат, че не са единствените. Ако ти си отговорен човек, ти изпитваш постоянно някакви съмнения в правотата си. Дали правиш правилното? Когато видят, че и друг човек по същия начин се съмнява, че по същия начин не му се получават много от нещата, които си мислил, че ще се случат, когато стане баща. Последната ми книга «Как се разделих с майка ви» описва раздялата ни с моята бивша съпруга. С жена ми се запознахме в Кипър 2007 година. Видяхме се 2010 в Бургас. Постепенно взехме да се виждаме малко по-често. Тя тогава излизаше от връзка, аз също излизах от връзка. Оженихме се 2014 и 2015 вече се появиха близнаците. Нещата си вървяха по този път, по това ежедневие, което е съвсем нормално за едно семейство с три малки деца. Тоест един пълен хаос, в който ние се мъчехме да оцелеем, да се съхраним както по-отделно, така и като двойка. Усещахме това голямото напрежение, което е, нали, да си родител на три деца. Внимавахме, може би, тогава много повече един за друг, как се чувства другия. Преломната година за мен, така като година, мога да кажа, че е 2019, защото преди това си ги имахме проблемите, които са нормални за всяко семейство. Ще се поскараме малко, ще се помълчим малко, ще се разминаваме, но имаше една основа, в която винаги бяхме здраво стъпили. И това беше семейството. Семейството беше на първо място, както за мен, така и за бившата ми жена. От 2019, мога да кажа, нататък вече нещата взеха разстават все по-дълбоки. В разминаването, в целите в живота, в това как виждаме света. Разделихме се официално тази година, 2024, на 5 февруари, излезе решението за нашия развод. При нас беше всичко емоция. Мога да кажа, айде, нали не всичко, но много малко прагматизъм и повечето беше на емоция. В тебе една буря от емоции, която постоянно ти сменя ти филма в главата. Ту си ядосан, ту пък си гузен, ту пък размисляш, правиш ли правилния ход, не го ли правиш. В следващия момент обаче ежедневието ти продължава, работните ангажименти ти дърпат. И в цялото това нещо, по принцип всички сме на мнение. Децата са най-важното и трябва да ги запазим при раздялата, нали, да ги опазим колкото може. Но чисто практически, ако вие двамата не сте достигнали до този етап, в който можете да седнете и трезво да обсъдите по най-добрия начин раздялата, как да се случи за всички, няма как да стане. Това е момента, в който да надмогнеш своето его и да кажеш, че независимо от всичко, ти имаш отговорности като родител, независимо колко си ранен, независимо какво искаш да докажеш, да покажеш пред света.
много често се получава, че ти си мислиш, че си зрял, ти си мислиш, че аз съм различния, че пред нас нещата ще се получат по различен начин, културния начин, хубавия начин, цивилизования начин. Чух за споделеното родителство, когато отидахме при адвокатката да уточняваме споразуменията и бракоразводния договор. Аз подписах пълни права на бившата ми съпруга. Идеята ми беше тя да е сигурна, че аз ще плащам издръжка. Защото хората преди или по време на развода дават едни обещания, нали, един на друг. Абе, спокойно, няма нищо. Аз винаги ще се грижа за вас. Може да разчиташ на мен за това, може да разчиташ за другото. Но мина 2, 3, 5, 6 месеца, срещни някой друг човек, нали, създаде пак някъде другаде семейство. И човека, общо взето, обръща гръб. Често се случва мъжа да го направи това нещо. Нали, среща друга жена и в един момент вече не става толкова услужлив към бившото си семейство. Започват парите да ни идват, грижата да ни идва. Моята идея беше да дам правата, за да бъде тя спокойна, че аз няма да избягам от тия отговорност, каквото и да стане. Много неща днес не са това, което бяха, включително и брака, включително и самите хора. Светът, в който живеем днес, е едно много, много трудно място, ако ти не знаеш точно какво искаш. Родителите ни в момента се опитват да ни дават и ни съвети, но аз винаги казвам, ви дори не една пета от това, което живеем ние днес, вие не сте го усещали. Много е важно, когато двамата партньори излязат от развод, от връзка, каквото и да е, да са го искали, да не са го направили под на емоцията и да са си дали чисто практически сметката какво правят. От кога нататък животът се променя много. Ако ти не си дадеш тая сметка, дори да подпишете, след подписването, при положение, че имате деца и вие трябва да продължите да се виждате, за да продължи връзката нормално след развода в интерес на децата, вие трябва да се стъпите двамата на краката, примерно професионално, да вече имате време, нали? Няма си нужда да крадете от времето, професионалното време, за да го давате на партньора си, вече нямате партньор. Вие трябва да се почувствате добре и да почувствате, че вие всъщност тръгвате нагоре. Че след развода, всъщност вие сте направили една стъпка в правилната посока и от тук нататък ви живота ви се развива добре. Но има хора, много хора, които те просто на инат, от яд се развеждат, без никаква идея как ще продължи живота след това. И те започват да падат надолу. И когато започнат да падат надолу, те почват да дърпат другия човек. И няма как след развода да продължите да имате една нормална връзка. Дори в името на децата. Просто защото, ако ти не си помислил какво ще стане след развода, не си дал ясна сметка какво ще стане след развода, ти продължаваш да имаш едни претенции към човека от среща, но те вече не са валидни. Вие вече сте разведени, вие сте разделени, вашите отношения са съвсем различни. Независимо какво остава в главата на този партньор. Разбира се, че нашият тип Алехандро се съвсем жив и здрав. Аплодисменти за Алекс!